аз съм Коуч Трето и иска да ви кажа, че ще правим стрим, където ще играя с Тара. Не съм я пипал, още даже ми отбелязана като нова. Общо взето той ще бъде от 14.45, което е в 2.45. Чакам ви, ще бъде много забавно, надявам се. И да, ако не сте се абонирали, може да го направите. Тъкмо ще дойдете на стрима точно. И да, надявам се това видео да ви е полезно. Ако е така, лайк, subscribe, споделете ме, за да може и други яки печаги като вас да дойдат на стрима и да гледат. Надявам се и ви да дойдете. Сега чао от мен и до нови срещи тогава. Бъдете здрави!